Здравейте хора, днес ще ви покажа как да правите сгъвания за бицепс от седешна лежанката. Първо искам да благодаря на тези, които харесват видеото и ги споделят във Facebook, на тези, които коментират, наистина ми помага да се развие канала. Благодаря ви, оценявам подкрепата. Ето го е упражнението. Първото нещо, което трябва да направите, е да вдигнете на около 45 градуса. Така, така е високо. Така, така, така е много ниско. На около 45 градуса. Хубавото на това упражнение е, че изолирате кръста, за разлика от това да правите прави, защото съм забелязал, че се клатите, все едно правите секс и си помагате много с кръста. Хубавото на това упражнение е, че като седнете, изолирате кръста. Сега ще ви покажа как да изолирате и раното, защото виждам много такива изпълнения. Използвате много рано. Ще ви издам тайната си, нещо, което трябва да направите. Вдигате рамената нагоре, изнасяте ги назад, пускате ръцете да висят и гърдите напред. Това е правилният начин. Не искам да виждам това. Все едно лягате у вас да гледате турски сериали на дивана. Правилният начин, отново го показвам. Вдигате раменете, изнасяте ги назад, пускате ръцете да висят, гърдите напред. Ето го. Виждате ли ръцете? И сега вече сте готови за работа. Само бицепс. Няма да ви лъжа, няма да можете да дигате с много килограми. Когато изпълнявате упражнението правилно, няма да сте център на внимание и да привличате очите. Но това не е вдигане на тежести, а това е бодибилдинг. Изграждаме тела, не сме пауърлифтъри. И аз мога с тежки килограми. Ето, 20 ки. Но това не е целта, това е бодибилдинг. Не е вдигане на тежести и ще се нараните така. Аз искам да ви науча как да правите упражнението правилно. И пак повтарям упражнението. Вдигате рамената, изнасяте ги назад, пускате ръцете да висят, гърдите изпъчени. Лягате и сте готови за работа. Повтарям, не искам така да лягате, не стоя така, гърдите са изпъчени, не така. Показвам го пак. Вдигате рамената назад, пускате ръцете, гърдите изпънати. Показах ви начина да изолирате кръста, показах ви как да изолирате рамото. Фокусирате се само върху бицепс. Надявам се, че съм помогнал на много хора. Ако е така, харесайте клипа, споделете го във Facebook с приятел. И коментирайте какво мислите. Ще се видим в следващия.